Слушай сега, Анди, Жеско Манди, не ми се занимавай с бургаски рап банди, защото всеки тук ще ти сипва и с фония ще налива и ще пръсне сливата дреслива, ще ти го подаваме не един, двама, а по трима. Както каза Весо, бегай тук среден си пишок, отивай на село, надуиш краеви мишок. Защото рапът не е за теб, ти си селски бек, ай пали от тук ще и в черния минет, айди айдънка, за родители си дълбока спънка. Да лапаш пишки, харесва ти навънка, а с майка си се сравняваш кой е по-долен мендил, докато с баща ти си мерите кой колко сперма е изпил. Но сега аз, Весо и Коев ще ти покажем кой е. Но ти си никой малък спермояд, за такива зависляци от гадните или свестните. Просто няма да ми стигнат песните, затова ме яд. Напълнило се с принцеси като тебе, но не могат да родят и едно бебе. Защото уж си мъж, но си мазната жена, но да си наясно, че няма по-добро от изгрев и Славейков махала Басакъса. В единственото, в което можеш да биеш мен, Весо и Коев, е да лапаш пишки до безброй. Айде, паляк, от мен е толкова.